Добър вечер, здравейте. Вие защо нямате каска, млади господине? Този мотор още не е жив. Млади господин в коша е настъпал нещо ялко доктор. Къде е стъпнал? Хубаво е да се върнете, защото вашите близки се притесняват за вас. Обратно завой. Ами да, имате нужда, освен от някакви капчета от малко попляскане. Това са хората жадни за слава. Видяха, че другите караха да излязат те. Иначе сложи от каска. Да, скажи. Не, чупай микрофона. Младеж, ако си много отворен, да те дам да водиш ти да те видя в този кош. Обратен завой в въздух. Не съм пробвал, мерси няма да опитвам. Заповядайте. Има нужда от изкърпване, След малко си има нужда от сегменти. Благодаря за това участие. Бяхте невероятни. Така добре ще падиш минало. Както виждате, публиката няма търпение да напуснете. Благодаря. Аре, искам БМП, петка на телевизията След да покана речения фристайл, който ще видите. Опитваме се да хваним синхрона. Нека да отделим внимание на автомобила, който се стига. Тя да видим малко брат. Ще говорите вие, искам да ви чуя нещо много силно. Сега да видим сега близо. Добре. Двамата може да влезете в един асансьор, така като ви гледам. Я да чуем колко е шумен асансьора. Забраняват там мотор. Момчета.